действат във вътрешността на халфовата линия. Пред тях с номер 10 Ивелин Попов, по двата фланга 18 Роналдо до Сантос от дясно, 17 Уелтон Фелипе от ляво на върха на атаката. Голмайстора на сините през тази пролет с номер 9 Рикардиньо. Карето в предни позиции оформят 11 Алекс Фернандес, 8 Мазир Суа, 19 Александър Василев и с номер 7 Матеос Машадо. Начален съдийски сигнал на главния арбитър Георги Кабаков. Ще му помагат Йордан Петров и Павлин Михайлов. Четвърти съдия Георги Иванов. За ВАР отговарят Валентин Железов и Мирослав Желев. 1991 и 1995. А сега маркираме и първата опасност пред вратата на Пламен Андреев. 1-0 за Черноморе след великолепно изплетената акция от дясно на зелено-бялата атака. И ето как Матеос Машадо дава аванс на гостите. Никакви шансове за Пламен Андреев в тази ситуация, тъй като много финното отиграване на Матеос Машадо прати топката в десния ъгъл на вратата на Андреев. Още веднъж Филип Кръстев, може да кажем, с една традиционна за играта си грешка. Даниел Димов в точния момент отне топката, продължи към Виктор Попов, който с подаване по земята намери Матеос Машадо. И ето как 20-годишният бразилец много елегантно отигра. Може би имаше и рикошет в крака на Сонко Сундберг, така или иначе. Обаче 1-0 за Черноморе, ако Валентин Железов не види и не подскаже на Георги Кабаков за потенциално нарушение на Димов срещу Филип Кръстев. През краката на Келиан Вандеркап към Матеос Машадо, Сонко Сундберг закъсня гол, след като Филип Кръстев задържа твърде дълго топката. Сега отличен пас на Цунами към Уелтон, който вече е в наказателното поле. Уелтон с ниско подаване 1-1. Рикардиньо възстановява паритета на стадион Георги Аспарухов в 17-та минута. Великолепна работа на Цунами и Уелтон последователно, за да бъде завършена тази бразилска комбинация с гол в удар от Рикардиньо. Невероятната голова форма на деветката в синьо продължава. Осми гол през пролетния дял от първенството за 22-годишния бразилец, който се възползва по най-добрия начин от асистенцията на Уелтон. Тя от своя страна бе превъзходна. И тук би било интересно едно разпределение в проценти на заслугата за това попадение на Левски между Цунами, Уелтон и Рикардиньо. Това е нещо, с което нашият анализатор в студиото Владимир Гаджев би могъл да се наеме от гледна точка и на тогава голът бе дело на Александър Василев. Сега пък тук Владко Друбаров стреля над напречната града зад Андреев при центрирането на Алекс Фернандес. Александър Василев в началото на начина успя да затрудни Пламен Андреев. Сега може ли Рикардиньо да затрудни Иван Дюкеров? Няма сигнал от Георги Кабаков. Топката е за Левски, но само с тъч. Сега вече сигнал от топ арбитъра ни за това, че влияеше на защитата на Черноморе с това пропускане на топката. Така че е любопитен момент. Роналдо и Рикардиньо ведно претендираха тук за нарушение, но струва ми се, въпреки сигналите на Кабаков, знаците на Кабаков по-точно, че играта трябва да бъде подновена със съдийски сигнал, няма нищо нередно. Нито срещу Роналдо, нито срещу Рикардиньо след това от Виктор Попов. Да, сложи лявата ръка Цветомир Панов на дясното рамо. Футболист с номер 6 на гърба си Виктор Попов. Рикардиньо за Уелтон. Стреля Уелтон право в ръцете на отлично пласирания Иван Дюгеров. Първи точен удар за Левски след изравнителния гол на Рикардиньо в 17-та минута. Много бързо отигра тук Уелтон. Недостатъчно силно, недостатъчно точно също така. Стрелят
футболистите в синьо да пратят топката в наказателното поле. Начинът, по който Ивелин Попов се ориентира достатъчно добре, заложи топката за Уелтон. Рисков шпагат в краката му от Живко Атанасов и добра импровизация, бих казал, от Иван Диогеров тук, но може би подценена за Ивелин Попов. Същото направи Краев, който стреля от много сериозна дистанция. Силен шут, но правов Иван Диогеров, който въпреки известните колебания, които прояви, на сметка, решава задачата, поставена от Краев. Без и секунда подготовка, Краев изстреля топката много мощно. Тя е бързо отнета от сините. Има ли нарушение срещу Попов? Да, авантаж обаче на Кабаков. Роналдо с топка във вратарското поле. Диогеров внимаваше и успя да блокира Филип Кръстев. Топката е в Василев, неизменно в мачовете на Черно море. Тук опасна топка. Андреев с известни колебания също успя да се справи. Имаше рикошет при отиграването на Панайотов, иначе, който малко или много затрудни младия капитан на сините. Топката за Пашеко, който центрира. Възможност за Суао удар, който е блокиран от Цунами. След това неточно изпълнение на Алекс Фернандес. Още един напрегнат момент пред вратата на Пламен Андреев. Черно море се ориентира много добре в няколко последователни ситуации. Тук начинът, по който Ван дер Кап изчисти в краката на Мазир Суа. Немощният удар на алжирския футболист, това, че бе блокиран от Цунами. Алекс Фернандес след това също не намери начин да затрудни Пламен Андреев. Това, който сега може да се обърне с лице към вратата на съперника и срещу защитата на Левски. Топка в наказателното поле. Това бе много по-опасен удар на Матеос Машадо от изстрела, който видяхме преди няколко минути. Отлично разгърната атака, най-вече заради хитрия пас на Димов в центъра към непокрития Суа. Увлечени в играта без топка в активната преса в половината на Черно море. Андриан Краев и Филип Кръстев. Много добри възможности обаче пред Черно море през второто полувреме. Още една такава, великолепен фит на Алекс Фернандес, който стреля над вратата. Илян Илиев не може да повярва. Не говорим само за четиримата бранители. Не, че топката не мина над крака на Сонко Сундберг. Добро овладяване от Алекс Фернандес. Финт към вътрешността на игрището, който остави далеч от него Цунами. И неточен изстрел над вратата на Андреев. Детинските грешки обаче за футболистите на Топозаков следват една след друга. И сините към момент изиграва около една четвърт от мача в Бистрица срещу ЦСКА 1948 и смяна в самия край на сблъсъка срещу Локомотив Пловдив. Тук обаче Левски отново е на път да се доближи до четвъртото място. Рикардиньо с втори гол в срещата, 71-а минута на мача. Иван Диогеров претендира за това, че е бил фаулиран. Георги Кабаков обаче е на различно мнение. Рикардиньо прави резултата 2-1. Тук на развитието на мача през второто полувреме. Левски успя да създаде смут пред Диогеров, който получава и жълт картон отново. Трябва да отбележим великолепната работа на Уелтон по левия фланг на синята атака. Илян Стефанов не направи абсолютно нищо нередно срещу Иван Диогеров. След това трябва да отчетем и изключително майсторския, прецизен удар с глава на Рикардиньо, който не остави никакви шансове на Владко Друбаров и топката влезе под градата на Иван Диогеров, който бе на доста метри от гол линията. Головете срещу името на Рикардиньо продължават да се нижат един след друг. 9 вече в едва 15 мача в FBET лига за централния нападател на сините с номер 9 на гърба си. Претенции може би и за тази ситуация от гледна точка на моряците или пък не. Авантаж назначен от Георги Кабаков, след като Андриан Краев бе пратен на земята. И
начина, по който Едгар Пашеко не даде възможност на веднъж. Начина, по който Уелтон бе намерен от Адриан Краев в чиста позиция. Владко Друбаров на една линия с бразилския си опонент. Срещу него Александър Василев с жълт картон. Тръгва навън да лъже своя съперник Роналдо. Там много важна намеса на Владко Друбаров. И тук Иван Дилгеров безцеремонно свали на земята Рикардиньо. Ще спечели няколко секунди за своя отбор. Балонно центриране. Матеос Машадо успя да играе с топката. След това Пашеко с удар затруднява Пламен Андреев. В последния момент топката тръгна да пада под градата на Андреев, който знаеше, че не е моментът за излишни рискове. Просто я изби над градата си. Минималното добавено време е в историята. Някои забавения обаче на играта, така че съвсем логично матча продължава. Пламен Андреев точно в центъра на вратата, готов за изпълнение. Ют Илиев, Ют Сула, мощен удар в ръцете на Андреев, който реагира. Ключова намеса от синия капитан, успява да избие топката в корнера Андреев. И именно това бе целта на Атанас Илиев, мощен шут, който да попадне в очертанията, независимо в коя зона от вратата. Невероятна сила, която Илиев вложи в изпълнението, и хладнокръвие демонстрирано от Пламен Андреев. Иван Дилгеров се запътва към наказателното поле на съперника. Жълтите картони продължават да валят. За кого е последния? Може би за Матеос Машадо. Александър Василев готов с едно от последните действия тази вечер на стадион Георгиос Пирохов да все е смут в наказателното поле на Андреев. Ще издържи ли Левски? Василев зад топката, 9 футболисти на черно море в наказателното поле. И това може би ще бъде всичко в тази среща. Да, последен съдийски сигнал на Георги Кабаков. Левски ще играе най-малкото в баража за Лигата на конференциите, тъй като отстоянието от Черно море, два кръга преди края на първенството, вече е 7 точки. Рикардиньо, голмайсторът на сините през пролетта, е голямата звезда и в днешната вечер на стадион Георги Аспарухов, тъй като с две попадения на 22-годишния бразилски нападател Левски обръща Черно море на Илиян Илиев. Матеос Машадо откри резултата в 12-та минута, в 17-та Рикардиньо изравни, а в 71-та отново той се възползва от колебания в защитните действия на моряците и по този начин дарява трите точки за Левски. Primeiro eu quero agradecer a Deus, minha família, todo o pessoal do clube, staff médico que me dá o suporte todos os dias aí. Eles viram que tudo deu para repetir nessa e comprava sempre dentro. Isso, mas a gente sempre trabalha para vencer e hoje a gente foi feliz. Eu fui muito feliz que fiz dois gols e só tenho a agradecer. Наистина матча беше наистина много труден, както вие споменахте, но за това работим всеки ден и за това още веднъж благодаря на всички, които са замесени в това нещо и в този мой успех. Единственото, което мога да направя, да го благодаря на Господи и на всички, които ми помагат. Feliz em fazer gol neles, espero fazer mais gols ainda nesses dois jogos que faltam e ajudar o Levski nos objetivos. Без значение, така или иначе съм много щастлив, карах и на този отбор и очаквам и в следващите два мача и също следващите два отбора също да отбележа. Sim, no começo é sempre demora um pouco, né, por causa da adaptação, um país novo. Може би винаги закъснява тези успехи, адаптация, нова култура, нова държава, в която съм дошъл. Desempenhar bem o meu papel no dentro de campo. Но мисля, че вече така доста по-добре влизам в ролята, за която са ме взели, която ми е ролята на терена, именно централен нападател, с моето така премина периода на адаптация, мисля, че вече показвам това, за което съм дошъл.
Eu acho que se tem chance matemática, a gente tem que acreditar até o final. Доколкото има математически вариант да сме трети, ние трябва да се борим за това. Така или иначе има достатъчно два мача до края, които може да постигнем тази цел. Що и математически е възможно, няма шанс да не се борим до края. Só tenho a agradecer ao trabalho dele, ele dá muita confiança pra gente, muito bom o trabalho que ele vem fazendo, e se for ele ou se for outro, nós jogadores a gente vai receber da melhor forma. Изключително щастлив от работата ми с господин Топозаков, изключително благодарен на подкрепата, която и увереността, с която той ме кара да се чувствам на терена. В крайна сметка ние сме футболисти, който да е треньор, както споменахте, че ще има нов такъв, нашата работа да излизаме и да се раздем на терена. Благодаря, Самолевски, мъй, кака, Нина, право се из. Не изглеждаха по най-добрия начин чисто игрово. Допуснахме доста така опасности пред нашата врата, което е нетипично, но го отдавам на това, че матчът беше страшно важен за нас. Може би след 10 дена никой няма да се спомни за този матч, ще остане само резултата. Така че за нас беше важно да вземем тези три точки, без значение по какъв начин. Така че има време, когато да коригираме нещата, които не ми харесаха днес в играта. Надборване, надиграване, надлъгване и в крайна сметка ние сме щастливи и сме усмихнати накрая. Така линията на нашата защита се дръпна доста близо до нашата врата, което стана невъзможно за халфовете да покриват такива големи пространства. Трябваше и крилата по-активно да помагат в тази защита. Така оставяхме и далече от хората да си разиграват и да правят комбинации, да стигат до стрелкови опасности пред нашата врата. Естествено, има го и спортния шанс в футбола и в матча днес и аз не го отричам. Вчера Кардион се справя доста добре и головите му сами говорят за неговата работа. Важното е да вкарва. Той върши страшно много работа и в дефензивен план. Така пресира доста добре. Така неговия адапционен период може би мина по-бързо и по-гладко, отколко всички очакваме, което е радостно. Така че това, че бележи всеки матч, мисля, че само ще му дига самочувствие, че показва още по-добри игри за напред. Предстоят две дербита, така гостуване на Лудогорец и след това с ЦСКА. Всичко може да стане в тези матчове. Така може би нашия отбор вече ще играе по-освободен психически и не толкова обременено. Така че се надявам да покажем добри игри и ако заслужаваме, може да погледнем и към третото място.